От днес гражданите на Димитровград могат да са по-спокойни, когато идват по работа в общината, защото чакайки могат да оставят своите деца да се позабавляват. В това вече се убедиха клиентите на общинския център, а 3-годишната Анна Мария бе първото дете, което се порадва на занимателния кът. Определено е много полезно, тъй като спокойно можеш да си го оставиш детето да си играе тук, да идеш да си попълниш документите и просто си спокоен, няма да бяга около тебе, да дърпа други неща и така, занимава се, попълва си нещата и си спокоен. Тази инициатива е първата по рода си в страната, а кметът и Водимов посочи, че ако се наложи, ще поставят още играчки. Ние имаме готовност, разбира се, при подходящи интереси, ако наистина има повече деца, да поставим и допълнително подобни съоръжения, иначе това са заедно с дъската, която е отзад, струва някъде около 650 лева. И отново подчертавам, че община Димитровград се стреми да бъде близко до гражданите, до хората, които посещават общинска администрация, да създава условия и комфорт при изпълнение на услугите, които имаме в общината и, разбира се, да запазиме признанието община приятел на детето. А освен, че е забавен, детският кът повишава и уменията за логическо мислене на децата, тъй като е разработен въз основа на развитие на детското любопитство.